Значи, исках да ви покажа още нещо сутринта, който е бил. И то е, така скажи, мързеливия начин за разработване на Java приложение. Аз не съм му фен, не съм фен на генериране на код, wizard и така нататък, но някои от вас са фенове. Всички... Да кажа нещо, че да, всички, които са фенове на това, са перфектни за лектори, нищо повече. Мисля, не мога да пишете софтуер, защото не се пише истински софтуер, така. Много е готино за демо, много е готино стартираш и много е готино да правиш презентация, нищо повече. Така, всъщност искам да ви покажа едно проектче, което се казва J-Hipster. Кой от вас е чувал за Yeoman? Добре, много от вас. Добре. Значи J-Hipster е код генератор, който е базиран на Yeoman. По-скоро е модул за Yeoman. И общо взето ви позволява да изгенерирате всичко, което сутринта написах. Да даже много повече. За целта, още да трябва да си качите Yeoman, да си качите J-Hipster. То не вземеш това, бе. Няма да има много писан. Така, след това още да трябва да напишете Yo, J-Hipster. Трябва да има интернет. Така, това нещо въпита. Какво да бъде, не знам колко се вижда, какво да бъде името на вашия апликейшън? Ако J-Hipster McAfee, какво да бъде името на пакета и това McAfee, какво искате да ползвате, Java 7, Java 8? И това McAfee. Да, какво искате да ползвате, Session Authentication, който е дефалтният Spring Security механизъм, бях стигнал до Spring Security, OAuth 2 да искате да ползвате, някакъв Token Based Stateless Authentication. След това опита, какъв тип датабаза искате да ползвате, да искате да ползвате някакъв SQL сервер или да ползвате някакво MongoDB. После опита, какво искате да ползвате за Production. Да кажем за production, искам да ползвам MySQL. Какво искаме да ползваме за development? Да кажем, ще ползваме H2, който е in-memory малък database. Питава, искате да ползвате някакъв кешинг? Да, възможност да не ползвате кешинг, да ползвате Ehcache или да ползвате Hazelcast. Това, което искам да ви кажа е, че ако някога искате да деплойвате на production нещо на Java, което искате да е production, така да се каже, ready, по-добре да ползвате Hazelcast. Още да защо? Защото Hazelcast поддържа и така да се каже, distributed cache, който е доста по-добър, доста по-матюр, отколкото Ehcache. В случая не ни трябва кластърът HTTP Sessions. Искаме да ползваме Spring WebSocket. Не ни трябва да ползваме Spring WebSocket. Какво искаме да ползваме за build на апликейшна? Maven. Maven е това, което ползвахме сутринта. Или Gradle. Gradle е Spring, доста го бутат. Това е за разлика от XML, пишете на Groovy. Едно към едно е общо взето конвъртването от Maven до Gradle. Да кажем, казвам Maven. Какъв фреймворк да го наречем, за билдване на фронтенд искате да ползвате, да кажем, искаме да ползваме Grunt. Искаме да ползваме Compass, не, с тия толкова CSS. След това почакваме известно време. Още след той тръгва, ползва Bower, вероятно се говори да аз се изпуснах, за съжаление, тази лекция. Ползва Bower и инсталира ви всичките dependency. Докато върва това инсталиране dependency, само да ви кажа нещо, за което сутринта не стигна време. В момента, в който се включите Spring Security и в момента, в който си направите логин GSP и така нататък, всичките ваши постформи, които постват към сървъра. Това е фича на Spring Security. Ви задължава да добавите този hidden cross-site request forgery параметър, за да се защитите от cross-site request forgery. Като тяло мога го спрете, или слагате този hidden параметър, или използвате едно CSRF input такче, което трябва да сложите за всички форми, които постват или още, които не са GET. Така, чакаме и чакаме още известно време. Така, изгенерирало е нещо. Така, докато се отваря с идеята, аз ще го стъпя. Общо взето, това, което пусках сутринта през Eclipse дясно копче RunS, има плагин, казва Spring Boot, така се каже Run, който директно ви пуска Spring Boot, ако нямам някъде пуснат Spring Boot. Така, през това време, какво всъщност е изгенерирано? Значи, изгенерирани са доста неща. Изгенериран ви е Java сервер кода, изгенерирани са ви entity-та, в случая имате
User, authority, имате persistence token и така нататък. Изгенерирани са ви репозиторите за юзери и така нататък. Изгенериран ви е security config и тъна и тъна. Изгенериран ви е сервис, който се ползва за достъп до юзери с мейл и тъна и тъна, ако искате да пращате, защото това е регистрация без да се праща мейл. Изгенериран ви е, освен това, ви е изгенериран и тест, колкото и да е абсурдно и странно. Изгенериран ви е тест не само на сервер сайт кода, а и с Karma.js ви е изгенериран тест и на JavaScript код. Изгенериран ви е web интерфейс с Angular.js, с всичките му там неща от рода на сервиси, апа, UI-а и всичко останало, out of the box. Как изглежда това приложение? Изглежда така. Ползва Bootstrap, fully responsive е. Има работещ authentication и тъна и тъна. И съответно имате, нали, тялото това Spring Security и нещата, които говорихме сутринта, на готово. Не ви казвам да го ползвате, но поне може да изгенерирате нещо, да видите какво генерира и съответно да си, го, да си изкопирате какво ви трябва от него. Сега обаче това не е всичко, което прави Yeoman. Yeoman поддържа и така наречените субгенератори. JHipster също има такива субгенератори, мога да кажа, искам YoEntity. Искам да креатнеш entity, което ще се казва автор. Бам. Искаш да даднеш филдове на това entity? Много ясно, че искам. Какво в какъв филд искаш? Искам да дадна name. Бам. Къв да е? String. Искаш validation? Нища validation. Искаш да е друго поле? Да. Какво да е името на това поле? Да кажем created. Нещо в .NET разбрах, че има някакъв проблем с дати. Да кажем, казваме, че е daytime. Искаш да е validation role? Не искам. Така, искаш да още полета? Да кажем, не ме интересуват повече полета. След това така, искаш ли relation до друго entity? Да, добре, искам relation до друго entity. Yes. Кое е entity? Article. Сега забележете, аз въобще не съм createвал article. Как да ви се казва name на relationship? Article да се казва. One to many, защото един автор е на много article. Искаш ли друг relation? Нищо друг. Какъв пейджер да ползваш във фронтенда? Дали искаш да имаш пейджинг, дали искаш да имаш simple pager, pagination link, infinite scroll, какво? Pagination link ще искам. Бам, изгенерира някакви неща. Тия неща сега ще дадат грешка. Що ще дадат грешка? Ми ще дадат грешка, защото аз нямам артикъл. Ще трябва да си креатна и артикъл, защото артикъла в момента е описан и изгенериран. Той ви генерира доста неща. Генерира ви и сервера сайт, и репозиторито, и сервиса, и всичко останало. Искаш ли филдове? Искам филдове, много ясно. Искам, какво искам? Какво бяхме кръстили? Title. String ще е, да, нещо validation и какво друго искам, да, content. Бам, string. Искаш ли други филдове? Така, това е validation rule. Искаш ли други филдове? Нищо. Искаш ли relation? Искам. Къв? Автор. Ако не съм направил някоя правописна грешка. Така, какво е many to one? Какво искаш да се използва, когато дисплейвам автори? Искам да ползваш по дефолт ID, искам да ползваш name на автора. Искаш ли други relation и нище? Айде, тук ще изберем втория пейджер. Сега, ако билднем... Clean. Я мине, я не мине. Ако не мине, има typo. И sorry. Ако мине, супер. Значи пича, който го е написал това, го е написал доста набързо, честно казано. Тия генератори се пишат изцяло JavaScript с JSON, не е някакъв rocket science. И като цяло е open source целият генератор, който той е написал и даже в топ 10 на най-свалени Yo генератори. Както е, като го пуснем, да видим дали всичко работи, я работи, я не. Не знам, аз лично не съм фен на това, но хората са фенове. Не е ли удобно за старт, примерно? Не е удобно, защото всеки... А? Защото е готин entry point. Когато ти се чудиш как си конфигурирана security-то, изгенерирай го, виж как си го изгенерираш. Примерно, админ. А защото за това нещо, всъщност за да го направим, тъй като правим един сайт с колегата, който се обажда отзад, отне 3-4 дни най-малко да го сетъпнем. Така, тук ви добавим менюто. Entities, мога да отида на автор и да кажа, искам да направя нов автор, който ще така чочо, да кажем. И тук има даже някакъв глупав компонент, кога е бил роден след тая или кога е бил креатнат, мога да кажа в колко часа, 12.32, 12, сейф,
бам, работи, има си edit, има си всякакви неща. Ако не кажеш. Ако отида на article, даже когато креейтвам article, ми генерира комбо с авторите. И той използва name на това. Cool, а? Така, сега, това колко е cool, не да вие ще решите. Освен този проект обаче, няма да говоря за друг, само ще го спомена. Свърши ли? Да. Има една минута. 3 секунди. Има един друг проект, който е малко по-матюри, се казва JBoss Forge. С него може да генерирате всяки неща за Java, той е писан изцяло на Java, но за сега не поддържа Spring. Всъщност ние имаме идея Java User групата да направим този генератор, който е Yeoman генератора, да го направим за JBoss Forge. Защото JBoss Forge може да генерирате GSF, Hibernate, много-много други неща. И е, така да се каже, Java. Java избора е доста по-матюр проект. Готиното на JBoss Forge е, че освен конзолно, това, което вие видяхте, ви и генерира уизардите в Eclipse идея и така нататък. Дори и това, което го видяхте там да си го цъкам в конзолата, мога да направите с Forge, но може даже и с Visual Studio, Dummy Way, Next, Next, Next да си изгенерират същите неща. Това е. Мерси.